Тракция АД е частно акционерно дружество с основен предмет на дейност, производство, ремонт и модернизация на товарни вагони. Като правоприемник на вагоноремонтен завод Самуил, основан през 1972 година, Тракция АД съчетава дългогодишен опит и традиции в ремонта, които отговарят на европейските норми и изисквания. На базата на натрупания през годините опит и високото качество на продукцията и услугите си, Тракция АД създаде дългогодишни партньорства с фирми като ПАОТГ, Гатекс, Онрейл, Нако, Ермева, ЕРР, Локотранс, Лукойл, БДЖ, Холсим, ДБ Шенкер и други. Производствената дейност на Тракция АД е разделена на две основни направления. Първото основно направление е производство на товарни вагони. Фирмата е усвоила производството на открити товарни вагони и на платформени вагони, отговарящи на всички европейски стандарти и нормативни документи, в това число и на ТСИ вагони и ТСИ шум. Производството на основните възли на рамата на вагоните се извършва в два самостоятелни цеха. За осъществяване на тази дейност е разработена необходимата технологична екипировка, включваща кондуктори за всеки отделен възел, манипулатори за заваряване, осигуряващи високо качество на заварачния процес, портал за автоматизирано подфлюсово заваряване, машини за заваряване в защитна газова среда, подемни съоръжения, екипировка за наблюдение и измерване на продуктите. Окончателното сглобяване на рамите се извършва на специализирани кондуктори, които гарантират спазването на геометричните размери и правилното разположение на отделните възли и детайли. След монтирането им, рамите се поставят на манипулатор за окончателно завършване на заварачните процеси. Проверката на геометричните размери на рамите се извършва на стенд за оразмеряване, конструиран така, че да осигурява измерването на всички размери, посочени в стандартите за окачествяване на такъв вид продукция. Окачествената рама се окомплектова с необходимите елементи и възли в зависимост от типа на произвеждания вагон на отделни позиции. Второто основно направление е извършването на планови и извънпланови ремонти на товарни вагони, както и различни по вид модернизации. Този вид дейност се осъществява в два основни производствени цеха. В единия цех се осъществява ремонта на рамата и коша на вагоните. Там са обособени 12 работни позиции, всяка от които е оборудвана с необходимите машини за заваряване в защитна газова среда, екипировка за газопламъчно рязане, механични и електрически инструменти и други. В цеха е монтиран и хидравличен стенд за постигане на правилната геометрия на коша на вагоните. Във втория цех се извършва ремонта на ходовата част на вагона. В този цех са обособени два основни участъка. В единия се извършва ремонт на талигите. Той е оборудван с 6 работни позиции за извършване на проверка и подмяна на негодните части от рамата на талигата и спирачно-лостовата система. Стенд за оразмеряване рамата на талигата, екипировка за проверка на ресьорите и винтовите пружини на талигите. След приключване на ремонта, ремонтираната талига се боядисва и изпича в комбинирана бояджийска камера. В другия участък се извършва ремонта на колоосите. В него е монтиран роботизиран комплекс и технологична линия за демонтаж на лагерите и буксите и тяхното измиване в специализирани машини.
Почистените букси и лагери се почистват окончателно, окачествяват се и се подготвят за монтаж. Колоосите се почистват от стара боя. Демонтират се вътрешните лагерни втулки и лабиринтни пръстени с помощта на индукционни нагреватели. Почистените колооси преминават през ултразвукова и магнитна дефектоскопия, извършвана от специалисти, притежаващи всички необходими международни сертификати за този вид дейност. Обработката на повърхността на търкалене се извършва на 2 броя специализирани бандажни струга с CNC управление. Тракция АД има възможност за подмяна на негодните вагонни колела с нови. След приключване на окачествяването и обработката на колоосите, се нанася ново бояджийско покритие в бояджийска камера. Монтирането на лабиринтните пръстени и лагерните втулки се извършва в отделно помещение с помощта на индукционни нагреватели и нагряване в маслена вана. Монтажът на лагерите и буксите се извършва в специализирано помещение, съоръжено с всички необходими приспособления и измервателни средства за тази дейност. Ремонтът и изпитването на елементите на спирачната система се извършва в специализиран участък. Той е оборудван с всички необходими стендове за тестване на основните компоненти на автоматичната влакова спирачка. Оборудвано е отделение за ремонт и диагностика на функционни вентили тип КЕ1 и КЕ2. Следващата стъпка в производството или ремонта на вагона е подготовката му за боядисване. Тя се извършва в специално проектирана дробеструйна камера. Нанасянето на боята и изпичането й се извършват в 2 специализирани бояджийски камери, съоръжени с подвижни площадки за придвижване на работниците в процеса на боядисване. За качественото извършване на тези дейности се използват съвременни машини за безвъздушно пръскане, даващи възможност за използване на всички видове системи за боядисване. Контролирането на дебелината на нанесеното покритие се извършва с ултразвукови дебеломери. В края на работния процес се извършва шаблониране на вагона и предаването му на клиента. Производството на необходимите детайли и елементи се извършва в 3 участъка. Първият е разкроечен. Той е оборудван с гилотини, апканти и пресножици. Тук са разположени 3 портални машини за плазмено рязане и разкрояване с CNC управление, за детайли със сложна форма и големи дебелини. Отделението за механична обработка разполага със съвременни металообработващи машини с CNC управление, както и с универсални машини. Съвременните инструменти и технологии, качеството на използваните материали, както и високо квалифицираната работна ръка гарантират производителност и качество на произведените детайли. Ковашко-пресовият участък разполага с винтови и ексцентрик преси, както и с пневматични чукове, които гарантират висока производителност и качество на произведените детайли. За да удовлетвори изискванията на клиента по отношение на произвеждания продукт, в
Тракция АД е внедрена система за управление на качеството ISO 9001-2008. Целият процес на производството се наблюдава от опитни контрольори, които стриктно следят за изпълнение изискванията на конструктивната и технологична документация, както и предписанията, дадени от клиентите на дружеството. Използването на най-новите версии на водещите CAD/CAM системи спомага за решаване на текущите задачи. Доброто изпълнение на заварачните процеси е главният фактор за качеството на целия производствен процес. Затова в Тракция АД е изградена система за управление на заварачните процеси съгласно изискванията на ЕН 15085-2-2008. Тази система е сертифицирана от немската фирма TÜV Rheinland. Разработените документи за управление на производствените процеси и одобрените заварачни дейности гарантират във всички участъци на производствения процес пригодността на използваните основни и помощни средства, както и качеството на заварените елементи. За следене на качеството, Тракция АД разполага с модерно, съвременно оборудване. Специалисти на дружеството, сертифицирани за провеждане на изискващите се изпитания, ултразвукова и магнитна дефектоскопия, контролират и протоколират всички етапи на производствения процес. За качественото провеждане на ремонта на товарни вагони, Тракция АД се сертифицира по VPI – система от изисквания за правилно провеждане на ремонт на товарни вагони, на които всеки реномиран завод трябва да отговаря, за да запази своите клиенти и да привлече нови. Тракция АД разполага със собствена кислородна станция, газ станция, компресорно съоръжение, водонапорна кула и дървообработващ цех. Тези спомагателни звена съкращават срока за провеждане на ремонта на вагоните и повишават качеството на предлаганите услуги. За поддържане нивото на високата квалификация на заварчиците и за обучаване на нови кадри, в дружеството е създаден професионален учебен център по заваряване, сертифициран от всички необходими институции. В учебния център периодично се проверяват уменията на заварачния персонал. Качеството на продукцията и коректното отношение към бизнес-партньорите, съчетани с дългогодишния опит и традиции, позволяват на Тракция АД не само да задържи вече извоюваните позиции на българския и международния пазар, но и да привлича нови фирми, търсещи качествено изпълнение на своите изисквания.